Коледна история. В святата коледна нощ Господ решил да види какви желания имат хората на земята. Първият пътник, който срещнал, му казал: „За мен най-важно е спокойствието. Аз искам спокойствие.“ „Добре, чадо“, отговорил Господ. Вторият пътник бил много скромен. Той казал, че неговото желание е малко по-добре да му се случват нещата. Третият пътник, енергичен и усмихнат, казал, че неговите желания са много смели и той е готов всичко да даде от себе си, за да ги изпълни. Господ на първият пътник дал спокойствие. Такова спокойствие, че той чак се успивал на следващата година. На вторият пътник, според неговото желание, той дал малко повече пари, малко повече здраве и всичко малко и малко. На третият пътник Господ дал възможности и това преобразило живота му. Така че внимавайте какви желания имате в тази свята нощ.